Имаше един проповедник, който трябва да премине през една гора, за да може да проповядва. И той, когато минаваше оттам, винаги имаше едни разбойници, които първо го биеха, тогава го оставяха и той отиваше да проповядва. Но един ден преминава през гората, но разбойниците ги няма. Той веднага пана на колене и започна да се моли. Боже, прости ми, покайвам се. Какво съм направил? Некъде съм сгрешил. През този момент скачат тези разбойници, почват да го бият пак. Той каза, благодаря ти, Боже. Отива отново да се проповядва. Какъв е уводът от тази история? Християнството е трудно. Ти ще преминеш през много трудности. Аз в момента преминавам от много трудности, но след всяко падане ставаш все по-силен. Това, че имаш проблеми, не означава, че Бог те е изоставил. Това, че имаш проблеми, може да е изпит за по-голямо. Силен съд, който Бог може